само един направиш сред. Дано се пребори. Да, той да иска да му я поведе, няма мога толкова. Той не мисля да избомби. Да му избомби, да го върне в първи клас.
На имейлът изписах една заявка сега на стилските ми решения. Това да просто колективът е същевно, да можем да го давам на точно се бреки. Не си ти като изито, къде само че бъде? Да, искам да го скоментирам, да не го бъркам от това. Просто на пилот на пълно се бройки, ще се бройки има пяна ръчна. Добре, бе. И ако може трябва да вкарам, ако може, да фактурираме, а не искам на сега цена. Добре, пич. Добре. Я си без това не виждам. Увеличавай с двата пръста. Да, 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 да
Perfecto, Mirko. Ради, не се обяснява, ради! Ай, играйте, бе! Не се разправят със съдията! Съдийката. Браво! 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 На кой? Кой кара да разцъкват на защита? Защо не ги ритъртят тук? Момчета, никой отпускан, айде. Перфектни сте, давай. Говорят си вътре. Браво, бе, яка. Е, това бе, бе. Мачу, мазя. Ти го видя, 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 ти го видя
Корнере, бе, момиче! Корнере! От тука се чу! От тука се чу да цъпка! Ти от 5 метра не чуваш! Добро утро! Някой призна, че е от тях! Май се ще гледа, защото... Като от тука се чу! Има цял отбор. Браво, Гена! Прече крачка има, бе! Е, Росине! Да, бе, удари му шамар! Черт! Ай, това е приятелски, бе, чай. Росине, къде се буташ ти, бе? Се си в... Където има проблем, те Росине там. Рече гената квадратка, е, тичането, а? Всяка сутрин 5 км. Има ли полза? Колко играш? Не, не, не.
чистим, всички други отбори чистят, нали? Чистят по защита. Нашия ще разиграе в защита. Ще подаваме. Това разиграе. Фърлия. Фърлия и този защита, кажеш. Ако бяхме този матч взели, че друго вече 12, който имаме втори клас. Стегнал съм го и пък пада. Стегнал съм го и пък пада понякога. Искаш изпета да е чупен там в другия наш. Дай гоше! Иди, дай-ка! Не бе! Дай му, дай му наш най... А, така! А, така! Лука! Лука! Не бе! Браво, браво! Не, Петров! Браво!
метър напред фал. А къде е картона? Е, при предишни ситуации ги криха картоните.